Еврото се въведе в Гърция 2002 година, значи са изминали някъде 23 години от тогава. И когато еврото се въведе, много промени следваха след това. За разлика от Гърция, първо България е много по-добре подготвена да въведе еврото в сравнение с Гърция. И какво има предвид? Има предвид, че известно време сега има двойни цени. Навсякъде. Нали? Цените се написват и на евро, и на лево. Което значи, че след въвеждането на еврото не е лесно някой да ги измами, да речем. Хората, защото знаят каква е цената преди въвеждането на еврото и каква ще бъде след въвеждането на еврото. Докато при нас не стана така, което въведе до внезапно поскъпване на много стоки, да речем една бутилка вода струва се 50 драхми, след въвеждането на еврото стана половин евро. Но разликата е голяма, защото 1 евро беше равно на 347 драхми, което значи, че бутилката вода поскъпна от 50 драхми до 150 драхми, ако не повече. Дали? Втората разлика е, че баланса между еврото и лева е много по-добър. Какво имам предвид? При вас в България е 2 лева 1 евро. Нали? Значи, този баланс е много по-добър за България. Ние знаем защо, защото балансът бе включен спрямо германската марка. Нали? Това, което стана в Гърция и предполагам, ще стане и в България, т.е. да поиска някой заем от банката, ще бъде много, лихвата ще бъде по-малка. Което значи, че хората ще почнат да вземат заеми, главно от банките. Това какъв резултат ще има? Това ще доведе до покачването, до увеличаването на вноса и разбира се до намаляването на износа и на местното производство на национално равнище. И разбира се, че това ще доведе до много хора да загубят работа си и някои други отрицателни неща. Това го продължи някои години, ще доведе до един небаланс, бих казал, нали, и на национално равнище, който може би да породи проблеми на нивото на националната икономика. Поне това е моето становище. Също няма и промишленост. Има големи структурни проблеми. Въвеждането на еврото, което, нали, сравнява икономиките, уравнява фактически икономиките на Германия, да речем, или на Франция, да речем, или на други по-развити страни, с една страна, която има структурни проблеми, това ще доведе до много голямо неравновесие, ще увеличи неравновесието и дистанцията между икономика на тези страни и вашата икономика, както и нашата икономика. Погледнете тук в Атина, например. По време на кризата много, да речем, бизнесмени от Европа, от Холандия, от Германия, главно от тия страни и от Франция, разбира се, те купиха редица сгради тук на много ниска цена. На много ниска цена. И са ги превърнали тия сгради сега в малки хотели, хотели и така нататък. И фактически тая част от национално, да речем, богатство вече принадлежи на бизнесмени от тия страни. Също е в много туристически места. В началото е много добре. Проблемите започват после. След, да речем, 5 или 10 години. Има предвид, че тези, които управляват страната на България, вече го знаят това. Аз съм убеден, че го знаят. Но не знам и не съм убеден, че са предприели мерки, нали, как да се предпазят от лошия опит, от отрицателния, от негативния опит на Гърция. Вие знаете, че 2010 година външният дълг на Гърция беше много голям. Не можеше, нали, да получи заеми от световни кредитни институции и за това трябваше да поиска икономическата помощ на Европейския съюз, на Европейската банка и, разбира се, на Международния валутен фонд. Това доведе до много, да речем, строги мерки, което фактически означаваше тук в Гърция прекращение, т.е. прекращение в това, което наричаме социална политика, т.е. здравеопазването, образованието, уволниха се хората,
тоест здравеопазвателната система имаше много големи проблеми. От държавния апарат много бяха уволнени хора. Увеличи се безработицата. Безработицата по това време в Греция стигна официално 27%, но реално беше около 33%. А сред младите безработицата стигна 55%. Тогава почнаха да емигрират в Европа, Щатите и Австралия и много други страни. Гърция, може би 1 милион хора са емигрирали от тогава. Значи, еврото дава някои шансове, някои възможности, но от друга страна, според мен, крие и много големи опасности. И всяка страна, която влиза в еврото, трябва да се базира, трябва да вземе предвид опита на другите страни, които са пострадали, както Гърция е пострадала, и не само Гърция е пострадала, но Гърция е пострадала най-много. Така че да се предпази от тия негативни развития, които могат да дойдат.